Здравейте! Днес ще говорим каква камера за риболов е най-подходящо да изберем. Преди да се окичите като киборг от 70-те години, е много важно какво е най-подходящото за вас. Почнем с първия и най-важен въпрос. Каква камера трябва да изберете? Скъпа или ефтина? Пич, да мисли последния модел GoPro, въобще не се занимава с глупости. Ти е GoPro, като и китайчето върши същата работа. Взем си китай за 50 лева и си свирка. Абе, брато. На пазара има огромно разнообразие от камери, от 50 лева до 1500. И двете ще ви свършат работа. Въпросът е да решите кое е най-подходящо за вас. Изобщо по време на риболов, задайте си въпроса по време на риболов, снимате ли изобщо, правите ли снимки. Това отнема време. Като за начало бих ви препоръчал, ако не снимате и нямате този навик, който ви отнема от времето и от риболова, да си вземете една камерка за 50, 100, 200 лева максимум, просто да видите. 90% от хората, които познавам, които са си купили камерите, ги държат вкъщи и изобщо не ги ползват. Какви са предимствата на ефтината камера и какви на скъпата? Никакъв случай няма как да кажете, че нещо за 50, 100 лева вади същото качество като за 1000 и нещо. Дори ако видите самата изработка на пластмасите на камерите, на GoPro, на Xiaomi, по принцип леко ще се отдавиш в помяр. Разликата от небето до земята. Едното е като шоколадово яйце. Кучо! GoPro-то, китайчетата все едно са паднали от лък и бой. Снимам с камери от може би от 6-7 години. Първата ми камера беше Intola, мисля, че беше тайванска фирма, върши перфектна работа, но тогава само снимахме, правих видеа. Това е другото нещо, което трябва да се замислите преди да си вземете камера. Дали ви трябва за подводни снимки или само за видео, защото подводни снимки преспокойно може да правите дори и с телефона си. Пичове, измръзнах, пренасяме се малко на по-топло, за да продължим. Ей, така е по-добре. Продължавам да споменем две думи за резолюцията. Напълно достатъчно ви, ако нямате 4K монитор или 4K телевизор, да снимате и в Full HD. В Full HD снимат почти всички камерки китайчета. Няма така, може би са изключения тия по 50 лева, които не снимат в Full HD. Много съм доволен от Xiaomi-то. Наистина хубава камера. Снимал съм почти години с GoPro Hero 4 Black Edition. Също много хубава камера. Лошото при тази е, че звука е супер шит. Има хакове, които може да оправят звука, но пак самия кейс пречи. Докато вадите грамадна риба да изразявате емоцията си, няма как да се чуе или се чува супер глухо, без значение от това каква е камерата, защото има кейс. Докато при сешена е доста по-добре, понеже тя няма кейс, самата тя е непромокаема и удароустойчива. Ето това представлява цялата камерка. Супер малка, може би една от най-евтините GoPro-та, която наистина си заслужава. Стигаме до аксесуарите. Ето ги двата нагръдника. Това е на GoPro, който струва 70-80 лева. Това е китайски. Разликата на пръв поглед е никаква, но като се види самата пластмаса на GoPro е малко по-дебела. Ластиците съответно са по-хубави, ще издържат повече, но това е 25 лева, това е 80. Същата работа може да ви свърши и това до някъде. Нали казвам до някъде, защото това има по-голяма вероятност да се щупи. Не го казвам просто така. Другата най-честа приставка, която се използва, е тази за главата. Това е на GoPro, виждате силиконово уплътнение, дебел хубав ластик, доста удобен. Ето го и този китайски, който е с две силиконови уплътнения, доста тънък ластик, все едно сте взели жартиери от женския пазар. Али разликата е голяма. Този ми се счупи. Ето тук пластмасата също има разлика в пластмасата. Но залепи го и пак върши работата. Но това е някакви 10 лева, това е примерно тройно по-скъпо. Това вие го преценявате. Да се върнем на камерите. Но сменявате батерията, докато на сешена няма как да извадите батерията. Аз съм си взел 3 батерии, ми свърши едната по време на риболова, а другата от чантата, веднага я слагам
и така мога да изкарам цял ден. Докато това, на тази камера проблема е, че няма как да смените батерията. Която и камера да изберете, няма да сбъркате. Важното е за какво мислите да я ползвате. Решението си остава ваше. Ако смятате, че клипът ви е бил полезен и искате да виждате още подобни клипове, ударете един лайк и задължително се абонирайте. Чао!